Вие сте с Добро утро, Европа, с утрешният блок на Евронюз България. Овладени ли са пожарите в Сакар планина? Какви са рисковете това лято, което започна с екстремно високи температури? Рая Стоянова, включваме сега. Рая, здравей! Добро утро. Аз се намирам пред факултет пожарна безопасност. Именно тук се обучават бъдещите пожарникари. Точно така, лятото започна, но с това дойдоха и първите новини за пожари. Тук съм с Станимир Миланов, който е вице-президент на Националния синдикат на пожарникарите и спасителите Огнеборец. Добро утро. Нека първо си поговорим за пожарите в Сакар. Какво е положението там? Каква площ са засегнали? Добро утро от мен. За съжаление, към момента нямаме добра новина. Все още остава нелокализиран пожара в сакарските села Изворо, Дрипчево и Черепово. Като на терен има повече от 15 екипа пожарникари. Има групи от Държавно горско стопанство Хасково, около 9 човека. Има тежка верижна техника за поправене на просеки, която да спомогне за ограничаването разпространението на пожара, и остава частичното бедствено положение в община Любимец. Какви са щетите до момента? Засегнати са над 5000 декара горска растителност. Хубавото е, че пожара е низов, не засегнати самите дървета, но лошия вятър и пресеченият терен изключително много затруднява нашата работа. Има ли достатъчно ресурс, хора, доброволци? Доброволци към момента нямаме информация да се включим. Ресурс има. Пожарната разполага с нужните хора, средства и техника да се справи и с този пожар. А ще кажете ли като цяло, вече говорим за пожарите, какви са най-основните причинители на пожарите? Изключително много ни затруднява и най-големия наш враг е човешката небрежност. Говоря за неизправна техника, която ходи по полето и включително и в горските масиви. Ненавременната информация до нас, дори да се случи пожар, първото нещо, което трябва да се направи, е да се уведоми пожарната чрез спешния телефон 112. Всеки пожар може да бъде овладен много по-бързо, когато ние сме уведомени на време. А ще кажете ли основен причинител кой е? Жегата ли е? Човешката грешка ли е? И ако е човешка грешка, има ли санкции? Факторите са кумулативни. Човешката небрежност, както казах, одеве. Детската игра с огън също не на последно място. Можем да причиним, да прибавим и природните явления, мълни. Санкции за умишлен пожар, за умишлено причиняване на пожар има, но там е въпрос първо на доказване дали е умишлен. В повечето случаи се води небрежност при боравене с открит огън. Какво да правим, ако ние попаднем в ситуация, да кажем в планината сме и видим пожар? Какви са първите ни реакции? Ако установим, че има пожар, признаците са пушек, миризма, виждане вече на огън, става ясно, че има пожар. Трябва да се определи посоката на вятъра и да се определят горе-долу местата, които ще засегне пожара, и незабавно да се отеглиме от тези места. Второ, да се обадим на 112. Живееме в технологичен свят. Всеки има телефон. Да не кажа, че повечето притежават смартфони. Едно подаване на точното място на локацията ще улесни много нашите колеги. А до момента вашите сигнали подават ли се? Да, разбира се, подават се, но в повечето случаи небрежността на хората, той ще се загасне пожара или не е моя работа, доста затруднява нашата работа. А ако сме наистина в ситуация, не може да се оттеглим от пожара, има ли начин за действие, има ли начин да се спасим? Трудна работа, но трябва да се има в предвид, че посоката на вятъра, която разпространява пожара, ние трябва да вървим в обратна посока и да имаме в предвид, че при склон отдолу нагоре пожара се разпространява най-бързо. Така че някъде в низинка, в долчинка
на чисто място, където няма дървета, където няма голяма тревесна маса, която вятъра ще разгори много бързо, ние трябва да излеземе на чисто място. Кои са най-рисковите места в България, особено сега летните сезони? Навсякъде е рисково. Има ли високи температури, риска е навсякъде. И за пореден път човешката небрежност, дори да няма риск, когато влезе техника, която не е обезопасена, не е технически изправна, няма уреди за първоначално гасене, става един потенциален фактор за голям пожар. Вие вече няколко пъти споменахте точно човешката небрежност. Какви съвети бихте дали на хората, които точно се отнасят небрежно към тези ситуации? На първо място да не се пали огън безразборно в гората. Във всеки природен парк, във всяка планина има определени точни места за палене на огън. Имам предвид места, където могат да се правят биваци, да се правят пикници от населението. Но те са строго определени и ги има в сайта на всяко горско стопанство. Дори да се запали място на огън, на място, което не е обозначено, то трябва да бъде обградено с камъни, да сме сигурни, че имаме достатъчно вода да изгасим огъня след напускането ни, да сме подготвили подръчни средства за гасене, топалки, които може да направим от клонки от зелената растителност, да не изхвърляме запалени клечки в горските масиви и в полята, разбира се, незагасени фасове. И нещо не на последно място, шишета, бутилки, защото дефекта в тези стъклени бутилки може да доведе до самозапалване, по-скоро ефекта на лупата да доведе до запалване на суха тревесна маса. Да се върнем обратно към Сакар, искам да ви попитам, има ли отцепени райони вече, затворени ли са пътища, има ли засегнати села? Нямам информация да са засегнати селата. В Изворово пожара беше спрян до първите къщи. Опасност за населението към момента няма. Лошото е, че пожара продължава да гори. Ако се разрасне пожара, как се оперира в такъв момент? Ще трябва да изселите хората от селата или... Не вярвам да се стигне до там. Пожарната има възможност за събиране на допълнителни хора и ресурс. Също така остава вариант и помощ от колегите от Българската армия с допълнителна техника и хора и не на последно място доброволците да окажат съдействие. Жителите там са свидетели всяка година на пожари. Има ли някакъв начин за следващите години да създадете някаква превенция? Всяка година е така. И не само там. Навсякъде се случват тези бели. Превенция единствено разчитаме на отговорността на хората. Споменахте за доброволци. Ще кажете ли, има ли достатъчно доброволци? Имате ли ресурс, не само, да кажем, машини, техника? Имаме. Имаме ресурса и техниката. Изпитваме малко недостиг на лични предпазни средства. Имам предвид облекла за гасене на полски горски пожари, но в процеса на работа и това ще компенсираме. Тоест, че има желаещи да се включват, да помагат. Сега все пак очакваме лятото, за жалост, отново да има немалко пожари. Да. И, с доброволците работиме добре. В повечето общини има създани такива доброволни отряди. Въпрос на време да бъдат включени и те при нужда. Тъй като сега виждаме и младите желаещи, които се обучават, ще кажете ли, има ли достатъчно желаещи? За радост на всички желаещи има. Въпреки незгодите, въпреки ниското заплащане, смея да кажа, желаещи има. Винаги имало и ще има. Ще направим ли някакво сравнение с предишни години в България? Сега ли става все по-зле с пожарите или винаги е имало този проблем? Пожарите в България... Винаги ги е имало, за съжаление и ще ги има. Сравнение с Гърция, може би имате предвид. Там нещата са малко по-различни, малко по-различен е климата, въпреки че последните години показват, че ние се насочваме към този климат с тези високи температури и за нас ще става все по-трудно.
А помагате ли на нашата съседка в случай на нужда? Да, разбира се. Когато миналата година изпитваха остра нужда от помощ, може би бяхме първата страна, която се отзова с, да не ви подведа, с 6 екипа, 6 екипа български пожарникари, които бяха на терен. И отделно в пожароопасния сезон имахме и момчета, които бяха на дежурство там. Много ви благодаря. Това беше Станимир Миланов, който ни разясни за горските пожари и как да се справим в случай на нужда. Винаги трябва да запомним, че трябва да се обадим на 112, когато видим наченки на пожар. Това е от колеги. Благодаря ти. Информация на Рая Стоянова. Само да обобщим, че пожарът в Сакар се разрасна до близо 10 000 декара. Евакуация на населението не се налага на този етап. Снощи беше обявено бедствено положение в общините Харманли и Любиме.